поканя, ще го направим с нея. Заповядай на сцената. Много се радваме, че сме заедно. Много се радвам, че си тук при нас тази вечер. Аз давам думата на доктор Ана Дамяни, куратор на изложбата, да ви я представи, а по-късно заповядайте на чаша вино. Чувствайте се уютно, дано да ви е уютно в този студ навън, измежду изкуството на този прекрасен човек, който имам честа да познавам отскоро. Благодаря ви. Добър вечер. Много обичам това място. Защото винаги го свързвам с това, което е било преди. Тия всичките пластове. Този пласт на настоящето, върху който може би сме стъпили ние. И обичам пространства, така и в фотографията на Никола Бумбалов. Има въздух, има озон, има хоризонт, но има въздух. Това е много важно за изкуството. И напоследък в съвременното изкуство, дори на световните форуми, биеналета и други места, които откъснешно мога да следя, виждам, че съвременните автори тръгнали по опасния път на авангардизма, понякога забравят за този въздух и за светлината. Без въздух и светлина, специално живописта и фотографията не са възможни. Без прекословната любов и приятелство, в които, за да са хубави, няма условия. Ти ще направиш това, пък аз ще направя това, ти ще ми дадеш това, ще дам това, ама ако го направим, може ли така? Това е първото нещо, с което ме спечели. Календарно и символично във времето мина датата на рождения му ден. Той е роден под зодиакалния знак на Везните. Но решихме да открием тази изложба символично и в навечерието на един от празниците, с които започват всъщност празниците в живота ни, не само календарни. Този прекрасен естетик фотограф, като големите артисти, особено в Южна Франция, Южна Италия, прави и вино. Нали разбирате, че и с това ме е спечелил. Която свързва различни етапи от живота на Николай и има в известен смисъл ретроспективен характер, защото това са отрязъци, спомени и настояще, като един всъщност цветен фотоалбум на живота му до този момент. С копчето е съвсем на мястото, защото фактически с Николай ми свързва едно копче. Да. Това копче е тук. В една от фотографиите, която преди много години, преди 47, получи голямата награда на Сталона за експериментална фотография в Ямбол. Стил. А пък аз бях в журито и тогава всъщност случи за Николай. Така че за мен действително удоволствие сега да се върна към това време и да кажа нещо за начина, по който се е развил неговия творчески път, мислите му в окачени в образи. Експериментална фотография беше едно от тях. Имаше салон за еротична фотография в Бургас, той се казваше Еос, имаше салон за рекламна фотография, мисля в Смолян, имаше фотовакансия, имаше седмица на фотография и така нататък. Много събития. И тя е свобода, но тази свобода беше срещу това, че тя нямаше признание. Фотографията в това време и по-точно фотоизкуството, форма,
Може да стане чрез колажиране и наслагване на деца. Може да стане чрез каране на емоция, която не проистича пряко от бюджета. Може да стане даже чрез един поглед в едно лице, тук отзад, който да те отведе далеч от самото лице от ситуацията, в която той се намира и така нататък. Това е нещо лесно, но тук специално мисля, че етикетът е на мястото си, защото става дума от превръщането на реалността в художествен образ, т.е. някаква друга реалност. Това става все по-важно в съвременната култура, когато фотоапаратът е в джоба на всеки и когато всеки в на изложбата е подвеждащо. Това самопризнание за липсата на стил всъщност е заявка, че автора може да работи в различни стили. Да върви в различни посоки и въпреки това да преследва една собствена посока, в която образа заживява собствен живот и създава своя художествена реалност. Така че, какво да кажа? Накрая да пожелая нещо, сега и наближават хората празници, хората си правят подаръци. Да пожелая тези снимки да станат като тези фотографии. Те са така и оформени. Впрочем, те са освен така и оформени, много красиво разположени. Пространството, за което специално трябва да кажем добри думи за куратора, за галериста. Това пространство, което действително свързва културното минало с културното настояще, колкото да покаже, че времето на културата не прилича на физическото време, то да тече в различни посоки едновременно. И моето пожелание е тези фотографии да се превърнат в подаръци и да влязат в дума на много хора. Защото вижте, ние свикнахме фотографиите да бъдат в нашите фейсбук страници. Обаче ние живеем освен в виртуалното и в реалното пространство. То също трябва да намери своите образи, които да му дават красота и да напомнят кой точно е неговият обитател. Мисля, че тук има много фотографии, чрез които българският зрител, който може да се идентифицира и да си ги занесе вкъщи, да ги превърне в обект. Райна, както казах, единствената неповторимата. Скъпи приятели, надявам се, че направихме подобаващо откриване. Аз също ви пожелавам. Аз просто трябва да съм.